Здравейте, казвам се Даниела Димова от град Созопол и съм майка на Димитър на 6 години. В момента сме в първия курс на стволови клетки, трето поставяне имаме, като детето има подобрение. Вниманието, интересува се повече, по-любопитен е, по-стабилен научен контакт има, съответно самото разбиране е подобрено, започна да казва повече думички, специалистите, които посещаваме, също отбелязват напредък, като опити за повтаряне на казани думи от тях, което е нещо ново и досега това нещо не е било успешно. От клиниката разбрах пред моето голямо търсене на вариант за подобряване на състоянието във всички социални мрежи. Се натъкнах на сайтът, който имате, медицински център Феникс. Видях това, че е в България, за мен е прекрасно, защото не се налага да пътувам надалеч и е супер удобно. Също така винаги получавам много пълна информация, както от господин Савов, така и от доктор Ботев. Постоянна обратна връзка, всеки ден, дори в неработен ден са ми отговаряли, което е прекрасно. На хората в подобна ситуация бих казала, че надеждата е най-важна за всички нас. И тук смятам, че децата ни ще получат наистина адекватна помощ, от която се нуждаят, за да може да се развиват напред и да подобрят своите социални умения и всички умения. Абсолютно препоръчвам медицински център Феникс на всеки мой познат с проблем, без проблем, за каквото и да е, защото съм наистина много впечатлена колко са внимателни всички в клиниката и колко адекватно се държат спрямо детето и спрямо терапията.